6. Направо да не ще Тя каза, защото има странично настоян сервиза, после аз казвам и то сервиза. Аз не чух не. Ама пак е екипа, просто трябва да е всяка здрава. Но се наместен да я стигнеш, но се наместен ти го висваш. Ти използваш енергията с тека, ако тук е тя, аз съм ей, да, ти веднага капанеш, ако закътнеш малко и тя си трябва да снимаш странично рязко, това е. И влизат. Защото много топки посъняваш и тя е... Тя мозъка тема трябва леко да е с валка на срещу, примерно. 4. Или с валка на срещу. Абе, висока ли? Да, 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 я ще карам, че като... Сега ще стана по-сулко.